съм да уредя моето собствено погребение. Много хубаво, че мислите за бъдещето. Празнуваме с комплименти от погребална агенция Ангел. Нека фиестата започне сега. Ние ще си пропилява живота. Хайде да продадеме тая тъпа агенция. Ще запали. Искам да сме приятели. Нещастник. Не можеш да взимаш всички тела, само защото баща ти е шеф на болницата. Идиот. Забравих да ти кажа чао. Майка му Дева!